И здравейте хора, съм Гош Бирен от 3 днес в този клип ще играем Clash Royale. Където вероятно ще се вдигаме. Доколкото се спомням. Искам да ви кажа, че пред няколко година от Crown Chest ми се беше паднал Inferno Dragon. И сега дека съм се го направил с него. Сега ще изграм няколко битки, да се вдигнем на клас арена. Сега започваме. Спирит, добре. Окей, хубаво става, хубаво. Хубаво, само да не пусне нещо. Това, който човек. Сега ще направя малък геймплей на гласник. И това бити почти цялото. Не е точно цялото, но пак трябва. Нали ти? Сега пускам това. И отварям Драгон. Тук се знае, че магията е по-слаб от инферното. Аз сложа водик, защото този инферен Драгон много пъти ми е помагал в играта. И сега предполагам, първо се отпътя него, ама аз не знам защо и сега. Това пръвза на работа. Сега. Не знам какво се направя за атака. Но добре знам, че това има и умее. Миньони хорд. Тъй, че няма да пускам фарбол. Ще пусна фарбол. Само че аз не заради малко еликсир. Малко много еликсир. Тъй като видяхте, той вид си изхъби фарбола. Аз пък фарбола ще да кажа. Той вид си изхъби кръвта за... И това е като ръклачера, че даде за различни битки. Това е прекрасно. Тук се говоря прекрасно. Точно биня. Не. Аз съм победителя. И така ми го ръкавам също. Да, хора, има малко някакъв да попирам малките. Аз да бия този, който на повече купичките. Този, в смисъл, може би да има... Сега започвам да го цепим. Трябва да го цепим отдавай! Ама майка ти ба! И тази битка не можахме да я заграем. Защото много добре задържа. Все пак да го отдеем, това беше наистина добра игра. И все пак не загубих нещо. Според мен ви се чудите защо.
съм пич лево, аз съм легендарка. Вероятно. Вероятно се чудите. Просто се падна по някакъв голям минималистичен късмет, който досега съм виждал смисъл на хората, които сняха около мен. Първо ще покажа даже акаунта на един мой приятел, който има две легендарки и 10 арена. Ще покажа. Само да ви кажа, че карта са Електрозард. Езард. Хора, пуснах го! Хора, бихме го! Една битка победа, yes! Победим го, хора! Извинете, ма имаш крак в пала, защото трябваше да хора до туалетна. И хора, това беше всичко този клип, чакайте в други клип. Ще правим различни декори, които си им препоръчали. В коментарите за това препоръчвайте. Чули?